Аз съм Мила Димитрова, на 17 години, от град Пловдив. Занимавам се с лека атлетика и тренирам в спортен клуб Energy Пловдив. Ученичка съм на спортно училище Васил Левски. Помня първата си тренировка. Избрах леката атлетика, защото това беше, може би, най-интересният спорт, който обичам да гледам от малка по телевизията. Още когато разбрах кой е Юсейн Болт, се запалих страшно много по леката атлетика. Искала съм да я пробвам и я пробвах. Първата ми треньорка беше Лидия Гушева. При нея станах национална шампионка на 4 бои и изравних националния рекорд. Първата ми тренировка беше точно тук на стадиона. Тогава бях на 10 години, 4-ти клас. Започнах с тренировка на препятствия. След което много се запалих по препятствията. Исках много да ги пробвам, но просто не ми влечах и толкова колкото спринта. Помня прекрасно самата тренировка, защото тогава си казах, че това е моят спорт. Всички от семейството ми са спортисти. Бих казала, че аз съм пето поколение. Даже мисля, че да, точно така, пето поколение спортист съм. И се гордея със семейството ми. Майка ми е била лекоатлетка, била е хандбалистка, била е национална шампионка на дълъг скок. Дядо ми е 11-ти света по хандбал. Много добър треньор, един от всъщност е най-добрият треньор в България. Баба ми е тренирала спортна гимнастика и хандбал. Също много добра спортистка. Аз тренирах всъщност много различни спортове. Започнах с тенис, с плуване, но когато започнах с леката атлетика, вече си казах, че това си е моето. Първото ми състезание беше от веригата мама, татко и аз, баба, дядо и внуче. Там започнах на 4 годинки, всъщност, от детските градини още. Тогава не започнах да тренирам лека атлетика, но много ме изкефи, че се състезавах с другите. Още тогава имаше една такава предсъстезателна треска, една тръпка, дори колкото и малка да съм била. Там станах първа, пак на 4. Всичко започна, може би, от първи ми национален шампионат. Тогава беше най-сериозното ми състезание. Оттам нататък всичко вече се случваше по... Отивах на хъсана, готова, исках просто победата. Спомням си всяко едно състезание, помня, няма такова, което да не съм запомнила. Всяко едно състезание има нещо запомнящо в себе си. Може би най-така емоционално съм приемала европейските игри в Бърно, тъй като те за мен бяха най-сериозни, защото беше международно състезание, все пак цяла Европа. И беше наистина много сериозна конкуренцията там. От Бърно спечелих 6 медала. Като първата година взех 2, втората 2 и третата 2. Ивет Лалва е, може би, един от най-големите ми идоли. Също така и Юсейн Болт. Да не забравя и Шейлиан Фрейзър Прайс, защото тя е най-най-най от всички. Изключително много им се кефя на всичките. Страшно щастлива съм, че съм точно в този спорт и че имам възможността те да са мои примери. Твоята дисциплина е така доста конкурентна. Как се справиш с конкуренцията? Ами всички са ми приятели, така се справям. Не смятам, че има някой, с който не се разбирам в моите дисциплини. Приятели сме и се забавляваме, което всъщност смятам, че е най-важното нещо. Това, което винаги ще помня, е приятелите от пистата в леката атлетика, защото всъщност не малка част ми... То всичките ми приятели са от леката атлетика. Нямам, може би, приятел, който да не се занимава с лека атлетика или поне да не е опитал. Имам изключително много такива смешни ситуации, спомени, които няма как да бъдат забравени и които винаги ще запомня, защото всичко просто е много интересно. Всеки ден е интересен тук. Аз всъщност нямам живот извън пистата. При мен всичко е тук, приятелите са ми тук и живота ми. Всичко е тук. Това е моят дом, да, стадиона. Искам да благодаря на училището ми, тъй като това са може би най-готините хора, които ми помагат страшно много да съчетавам абсолютно всичко. Аз уча на самостоятелна форма. Ходя само на изпити, годишни, които са ми. Учителите ми помагат страшно много за материала. Както и госпожа Ира Григорова, която се занимава с мен
и не спира да, нали, да се съобразява с моите графици, с абсолютно всичко, за да правя моите изпити така, че да бъдат удобни за мен. В свободното си време прекарвам, четейки една книга, която всъщност е така много мотивираща. Това е книгата на Юсин Болт, който разказва за своя живот и всичко, през което той е преминал, докато стане легенда. Той е много забавна личност, може би това е, че е изключително харизматичен. Това може би атлетът, който винаги грабва окото на всички хора в публиката, дори да не са, нали, от неговата държава, всички го подкрепят, защото просто той е уникален. Той самият е уникален. Няма нещо, което така специално да ме мотивира. Той целият ме мотивира. А как си обясняваш неговия феноменален успех? На базата на изключително много труд. Цял живот много труд, докато стигне до върха. И там продължава. До 2018 година тренирах при Христо Стоянов, професора в Академик София. Това беше човека, който ме изгради като състезател и който всъщност ме докара до това ниво, до което бях. След като се случи контузията на една тренировка, просто това доведе до завръщането ми тук вкъщи. Контузията беше много тежка. 6 месеца не можех да ставам, не можех да ходя изобщо. Бях само на един крак. Единият ми крак вече беше загубил форма. Мисля, въобще нямах мускул на него, нищо. Много трудно изживявах този период, защото за мен беше прекалено емоционално, психически не бях добре. И си мислех, че никога няма да се върна. Никога. Бях си казала, че може би това е всичко, това е края. Но майка ми, близките ми, всичките ми роднини ми помогнаха да повярвам в себе си, защото в един такъв момент човек просто забравя, че може. Забравя да си казва, аз мога. И може би да, те бяха хората, които бяха постоянно до мен и които не спираха да вярват в мен и в това, че аз ще се върна и ще успея. За които страшно благодаря. А когато се върна на пистата, какво беше чувството? По-различно ли беше пред стартовата треска? Ами, да, всъщност в самото начало, зимата, аз все още не бях себе си, не вярвах въобще в себе си. Просто старах се, тренирах, все нещо ме спъваше, все нещо не ми позволяваше да се развивам. Не ми даваше да напредна, да се върна там, където бях, колкото и да се трудех. Не се отказах. Продължавах да тренирам. Цялата зима бях, дори не влизах в финалите. Мисля, влизах на 60 метра, но на 200 не успявах да влезна в финалите. Бях много разочарована. Много бях тъжна, много плаках. Но въпреки това продължавах да тренирам. И сега, когато дойдоха националните състезания, на серийните бягания, все още не вярвах в себе си. Обаче не знам какво стана. Когато дойде финала, когато ни казаха по местата, и се върна онази тръпка и си казах, аз съм си същата, която си бях преди, мога. И това беше всичко. След това всичко друго беше на магия. Вече просто се видях на финала и бях изключително щастлива. Това може би беше момента, в който съм се радвала най-много през живота си, защото се върнах. Но всеки желая да бъде жив и здрав, тъй като това са най-важните неща и всичко друго няма значение, ако не си здрав. Истината е, че не мога да погледна на себе си като човек, който никога няма да тренира, защото просто не се познавам в такава светлина. Но бих искала да дам съвет на всеки млад човек, нали, да започне се занимава с някакъв спорт, защото спортът е здраве преди всичко, учи на дисциплина, на всичко. И изграждате като личност. Мечтата ми е да стигна до олимпийските медали. Това е моята мечта, още откакто започнах леката атлетика. Винаги съм мечтала за това и винаги това съм искала.